Здравейте, мили приятели! Това е богата гама от витамини. Сега ще ви разкажа за Vita Active, колко е полезен за организма този продукт. Немско качество и със сертификат за това искам сега да ви разкажа за него и вие да направите своя избор, да обогатите организма си с витамини. Vita Active е 100% снабдяване с витамини само с една чайна лъжичка. Приема се една чайна лъжичка на ден. Всъщност една чайна лъжичка ще ви стигне за деня, за да се чувствате добре и обогатени с витамините, които се съдържат в този продукт. Vita Active е 100% снабден с витамини и приложението му е за подпомагане на имунната система, за нормален енергиен метаболизъм, намалява умората и отпадналостта, за нормална функция на нервната система. Препоръчителният прием е един път 5 мл дневно, една чайна лъжица. Специални характеристики за този продукт, без добавени отсветители, без добавени консерванти. Подбраните съставки, които се намират в този продукт, това са 21 вида натурални плодови зеленчукови концентрата, 100% от 10 витамина, витамин D, витамин E, витамин B1 и витамин B2. Витамин B1 е тиамин. Витамин B2 е рибофлавин. Витамин B3 е ниацин. Витамин B5 е пантеноновата киселина. Витамин B6, витамин B7 – биотин. Витамин B9 – фолиева киселина. И витамин B12. Може да поръчате този продукт на 0889-89-30-98. Аз съм едноличен търговец, ета Димитринка Благоева, тире Дидиград Лом. В сградата на Общинския пазар се намирам от към шосето до 12-тажни.